Добър ден! Аз съм Нончев, вие гледате Нередности на пътя. Този канал ми хрумна да го направя, понеже доста често минавам по околовръстното и имам приятел, който държи камерата, той живее в Суходол. Намираме се точно на бензиностанция Лукойл, срещу нея, където е петрол. Има знак за забранено, но откакто сме тук стана вече цели 2 минути, двама човека минаха. В този канал Карко ни е партньор и именно Карко купува видеорегистратори да подаряваме на нарушителите. По този начин се ги стимулираме да карат малко по-внимателно, защото когато имаш видеорегистратор и някой те записва, едва ли не внимаваш къде влизаш на забранено, какво правиш. Имаме 40 броя видеорегистратори за началото и всеки, който отговори примерно нещо забавно, ако го спираме, защото има такива, които няма да ги спираме, но ако го спираме, ако отговори защо е минал примерно или защо е говори по телефона докато шофира, ще му подаряваме видеорегистратор. Първият епизод ще бъде в моя микробус. Аз и Иво, моя приятел, който ще участва в заснемането на видеоклиповете. Трети човек за 3 минути. Даже мисля да застанем за за първите 10 минути да подарим 2-3 видеорегистратора. Мисля да си качим в буса една гледна точка към нас, една напред и една надясно, за да видим примерно колко човека за един час ще нарушат закона. Искаш ли, Иво, да отидем там за 2 минути да вземем само 2 видеорегистратора и ще отидем надолу, всичко оставаме така отключено. Така, само да ще пазим да няма камери, да не виждат камерата. По принцип искам да го направя с жилетки, да бъде малко по-културно, да не изглежда така все едно сме някакви да бием хората или нещо да им правим забележка, просто да ги насърчаваме да карат внимателно. За 3 минути 3. И сега, който мине, направо директно го снимаме и го заставаме в муцуната. Целта е да се види и номера и човека, който влиза в забраненото. Направо, знаеш какво? На първия човек ще му го подарим направо е така. Между другото, ето го първия. Айде да видим сега. Няма значение дали е нов или добър ден. Видяхте ли знака или? Да, видяхме го. А защо минаваме от там? Защото тук не може да се направи ляво завой, ще пречи там широко. Добре. Получаваш един видеорегистратор като подарък да караш внимателно и да спазваш знаците. Добре, благодаря. Чао, чао. Втори човек, точно за 3 минути. Човека с колан. Този отначало малко се стресна, но после като му подарих видеорегистратора се усмихна и се изсмя. Айде да ходим, защото тук ако стоим 10 минути, човек ще останем без регистратори. Ето го още един. Я дай само да го снимаме, само да се види номера. Даже и без колан. Не знам, аз ако съм един полицай човек, ще дойда тук и ще снимам само такива нарушители, честно. Лошото е, че другия път като снимаме, там трябва да застанем долу. Голф тройка без колан. Добре бе, аз не знам тези полицай човек, ако застанат тук точно за 10 минути, направо не знам. Да тръгваме ли? Айде. Няма, аз на мене ми е жал да подаряваме регистраторите. Така, тръгваме от Овча купел, от Инса Ойл газ. Сега ще минем през цялото околовръстно и ще караме към Цариградско. Минаваме по Цариградско и за този епизод стига, защото много нарушители ще станат. Сега нарочно ще карам в лява лента, за да може всички, които карат от дясно, ако говори по телефона или някакво нарушение прави, да се види. Ето, ние да не направим нарушение, трябва да даваме пример. Докато пускаме камерите от Суходол до Овча купел, колко нарушения видяхме? Минимум 5. Минимум 5. Един с черни стъкла, един мина на червено. Сега тук проси на светофара един. Един беше без колан. За сега долу-горе добре. А не, това момиченце продава знаменца. Да. Този какво прави? Нищо не прави. Ето, цъка на телефона. Цъка и виж само, забележи колко метра дистанция спазва, брат. Именно. 2 коли. И детето отзад и той си цъка на телефона. И сега дава напред. Този нищо не прави концентрирано. Да, и колан има. Да. А ти имаш колан? Разбира се. Искам да разкажеш днес какво стана. Днес получих първия си акт за без колан, докато си стоя и чакам да паркирам. И след колко часа пак те спряха същите полицаи с друга кола? С друга кола, обаче вече нямаше... Пострига ли се или? Да, беше ли постриган? Бях постриган, да. Само колата смених и вече всичко беше... Отношението беше съвсем различно. Ага. Макар че марката беше една и съща и в двата случая. Не е било от колата, просто може би сутринта още не си бяха изпили кафето. Може би. И оттам започнаха проблемите. Днеска е събота, коя дата сме? 12? 12 август. И е доста спокоен трафика и мога да ви кажа, че пак има нарушители. Представете си в
безделничен ден, когато всички са на пътя. Да, и в момента е такъв час, в който няма и много на къде да се движат хората. Забелязваш кои са има всичко. Кои са най-големите нарушители, човек? Таксиджиите и, примерно, Еконт, Спиди. Спиди, Еконт, те са... Не знам как се справят, но бая нарушения правят. Може би дори правят повече нарушения от такситата. Може би. Значи със сигурност от гледна точка на скоростта, Спиди и Еконт бият абсолютно всички джигити по пътята. Аз искам да се обърна към всички млади шофьори да карат малко по-разумно, защото колкото по-тъпи катастрофи стават и тези катастрофи, които ги дават по новините и по всички телевизии, толкова на хората, които говореше по телефон, искат да карат внимателно, им се дигат глобите, човек. И ти сега реално можеш и този колан, където паркираш, да не ти го пишат, обаче не знам. Да, заради някой, който... Как става това нещо? Давам си мигача, престроявам се. Влизаме в бензиностанцията. Няма да спирам. Тази бензиностанция имам спомени на нея. Да. Доста пресни са даже още. Продължаваме напред в лова. Лова. Лен залавя педофили, ние залавяме... Ние залавяме нарушители на пътя. Пак минаваме бляда лента. Тук маркировка бол, колкото искаш. Автобусните шофьори забелязал ли си как говорят по телефона, човек? Те мислят добре, че си говорят нон-стоп в някаква конферентна връзка и поне 3-4 едновременно. Така ли? Да, имам познат, който преди караше точно на линия 111, нон-стоп са на телефона. И там в някои от случаите използват hands-free, но другите си говорят, което пак не е окей, защото те така доста се разсеват от тези приказки. Да не говорим, че понякога говорят и на висок тон, което допринася за дискомфорт на пътниците. Намираме се на околовръстното на Павлово. Как се казва тази улица? Пушкин. Да. Доста спокоен трафик. Много спокоен. За момента. Нищо, тук двойна непрекъснат, човека се завива. Сега ще караме с 80, колкото ни е позволено. И той си затваря стъклото. Нищо не прави. Нищо не прави. Има колан. Спазва ограниченията. Да. Примерен шофьор. Още един примерен. Дали е случайно това марката автомобил, която карат? И са само примерни? Не знам. 3 от 3. Пробваме с някоя друга марка сега да видим. Тази си пуши. Тази си пуши, ама не съм много сигурен дали беше с колан. Честно казано. Надежда. Много примерни днеска, бе. Да. Всяка знаят, че днес ще ги наблюдаваме стриктно. Не, може би тук, защото още е така малко по-напред на околовръстното ще има разговорливи хора. Мангото, а? Мангото е доста стриктен и съсредоточен. Не, няма нарушители. Значи искам да кажа на полицаите, човек, ако тръгнат по движението, да малко повече да станат на смяна, примерно, ще пишат бая актове. Със сигурност е много по-добре вариант да започнат да патрулират повече, отколкото да слагат триногите и да се крият в храстите. Четирите кръга не виждат камерите и се пазят. Чай да дам само малко надясно, че един ми дава за... Първият кандидат нарушител. Ауди, карам с 85 и ме изпреварва. Тойота с отворен капак и човека си кара и сега гледам малко по-напред, бам, капака на обратно. Но очудващо вече може би сме изминали 5-6 км, в които нито един нарушител не е. Да. Трябва да ги похвалим. Възпитани, културни, всичките са с колани, спуснати светлини. Да. Нито един не разговаря по телефона до момента. Да ти кажа, всичките са със семейството, човек, в колата. Ама и то днес е такъв ден, почивен ден. Ето изпреварване отдясно. Мерцедес Е-класа. Това не е чак толкова нарушение, не? Ами не, реално погледнато, то в момента има 3 ленти за движение. Той дори не ни изпревара с някаква висока скорост. Доста разумно изпреваране, бих казал. Да. В случая не смятам, че прави сериозно нарушение. А и с оглед на това, че продължава към Студентски град, да.
това време хората отиват на семейни вечери. Говориш по телефона. Така ли? Един голям иска да ни прегази отзад. Да, един дава много зор с едно емелче. Човека от Перник там, знаем всички, че са бързи. Този с тъмни стъкла, но с други номера. С турска регистрация. Не знам дали ще мога да направя така, че аудиото да ме изпревари отдясно, но май няма да мога. Зад нас има един с непуснати фарове. Хонда е някаква такава екзотична количка. Той няма как да... Тляво не може да го захвана. Няма, те всички карат. Интересното е, че виж, отзад има габарити. Да, обаче отпред не му свети фаровете. Отпред не му свети фаровете. Значи да. Той си има някаква неизправност. Аудито с тъмните стъкла. Да, искам само да го фана как говори по телефона. Не знам дали ще... Не, това с Форда ми дава зор. Въпреки, че карам с 70 и не дава газ сега. А тя е някакво момиченце. Да. Младо семейна двойка. Не, той е с буса и той дава газ. Зелен. Този със сигурност не кара с 80. Аудито ще ни изпревари, мамка му. Точно нашия момент дойде. Но говори още по телефона. Все още говори. Да, още говори. Да мина ли тук наляво по Младост или? По-добре продължи направо и да влезем на Цариградско. През Цариградско? Мисля, че ще има повече. Там ежедневно стават инциденти. Дали ще се види, че говоря по телефона или не? Той не. Някак си много интересно държеше телефона. Да. Гледах един клип наскоро, един държи един телефон и полицаите го спират, че не е в България, че говори по телефона и той почва да го еде и то било вафла. Господин полицай, това е вафла. Може би най-честите нарушения в градска среда са това говоренето по телефона, минаването на червен светофар и липсата на колан. Но честно казвам, за мен лично най-опасното и застрашаващо нещо от всичките изборения е говоренето по телефона много разсейва и те отнемат концентрацията. Това преминаването на червено-оранжева светлина също крие много рискове. Да. Се замислиш, толкова инциденти, които се случват и с линейки постоянно, това пак се дължи на липсата на концентрация. Този ако се разконцентрира, ще е гадно. Да, този ако се разконцентрира... И си кара гол човек, няма кола, няма нищо. То ще каже тази камера какво прави. Доста е стабилна. То от пътя сигурно нещо. Пътя, като има и напреди, че това тук е една от най-добрите отсечки в наука. И най-новата между. Най-новата, да, определено най-новата и най-дългоочакваната беше. Тук какви задръствания имаше едно време. Нещо страшно. Дали ще доживеем деня, в който ще бъде цялата така околовръстност? Не знам, аз много искам там около Суходол да се оправи. Аз също много искам, но същевременно като си представя колко време ще отнеме това изграждане и колко неудобства ще причини. Представи си сега в момента какво задръстване е, а когато започнат да изграждат новото трасе. Да. Но трябва. Трябва, да. Ако цялото околовръстно е с 3 ленти активни за движение, трафика би трябвало доста да се разтовари. Много. Аз даже някой път, като трябва да идвам някъде около глав, тук ще ти минавам през центъра, човек. Честно казвам, аз... Само като вия на кръговото опашката до Суходол и към Суходол реално. Да, от кръговото на Люлин до Суходол обикновено в час пик може да ти отнеме между 20 и 30 минути да стигнеш до светофара на Суходол. А ако си тръгнал за Драгалевци или Бояна, отиваш на едни 90 минути със сигурност. Тук искам да обърна внимание всеки да кара бавно, защото винаги слагат камера заради един случай. Трябва да стане нещо в България, за да почнат да слагат камерите. Забелязали ли сте? Точно тук имаше доста тежък инцидент. Точно тук има, да. С едно BMW мисля, че беше. BMW 92, да. Не ли 93 ли какво беше? Купе? Не, 92-ка, да. 92-ка купе. То беше трудно да разпознаеш, честно казано, какъв е точно модела на автомобила, защото половината кола нямаше. А по-назад беше станало пак същия случай с Панамерата и с хората, където са французите. Да, точно на Икеа. Тук отсечката предразполага за... По принцип да, но аз не мога да разбера сега тук ограничението 80.
без проблем може да стане 110. Да. Обаче, ако караш с 115 или 120, да има сериозна глоба. Защото колите в момента не усещат скоростта, човек. Не е проблема чак толкова високата скорост и не е нужно тук да е 80 км в час. Да, и плюс това трябва да си има преди, че тук са изградени пасарелки. Мисъл, надлези, които за пешеходците има къде да преминават и е напълно безопасено. Няма ляв завой, всичко е надясно, отбивки. Напълно нормално лявата лента да си караш с 110 примерно. Да, но както кажеш ти, да си караш с 110, но при И 115 да те го обяват. Точно така. И да не бъде глобата 100 лева, да бъде примерно 500 лева. Да. Наистина ти го казвам, това нещо съм за да го направя. Но това много ще облегчи трафик. Тук да си бием надясно. Да, мисля да отида на Цариградско, би трябвало да има. Обикновено знаеш, че там е една от дестинациите, на които стават най-много нарушения. И почти ежедневно има катастрофи. Ти като ежедневието, колко ти се налага да минаваш като километри? Всекидневно минавам около 200 км само в София. И сутрин рано, и след обяд в час пик, и през деня. Аз днеска съм минал 100 км и е 6 часа. Докато се преберем, ще станат поне 120-30 км минимум. На ден минавам около 70-80-100 км грубо. И то в София. И за тези 80 км 100 грубо ставаш свидетел поне на Да. минимум 10. Не казвам, че и аз карам най-правилното. Не си мислете, че се прави на някакъв велик, но не застрашавам никой. Не говоря по телефона, слагам си колан, колкото и безценно да е това за останалите. Аз имам колан дори за себе си. Как да го кажа, не е голямо нарушение за оттатък за другите хора, разбира се. Да, в смисъл ти с това, че не употребяваш колан, реално по никакъв начин не застрашаваш живота на другите участници в движението. Ти застрашаваш своя живот. А до някаква степен това е личен избор в крайна сметка. В смисъл не трябва да се толерира да не слагаш колан, но не е някакво нарушение, което по някакъв начин застрашаваш останалите участници в движението. Точно така. И гледам да спазвам ограниченията, колкото е възможно. Да не преча на някой друг да го засичам пътя или концентриран съм пешеходните пътеки, много внимавам. Да, пешеходните пътеки са изключително опасни, защото има много разсеяни пешеходци. Нали си забелязал някой както си вървят по тротуара и в последния момент просто продължават движението по пешеходната пътека, без да се огледат, без нищо. Да. А това също е вид нарушение, защото той трябва все пак да обърне внимание на твоята скорост за движение, смисъл. Аз съм за и да пишат и на пешеходците. Това се случва, но доста рядко. Много рядко. В идеалния център на София. Човек. Не им се занимава. Защото подобна санкция, както се казва, някой най-вероятно ще изхвърли в съседното кошче и въобще няма да обърне внимание на така. Днеска много примерни човек. Много са примерни. Може би новите правила за движение по пътищата и промените в закона оказват. Да, между другото, полицаите са нахъсани в момента да пишат актове за всичко. Макар че не знам дали чул, че сега от сряда отпада вече взимането на автомобила. Аз ти казвам какво ще стане. Човек всеки ще си прехвърли автомобила на майка си или на сестра си и продължава да си кара пиян. И по този начин не могат да го вземат. Да, аз честно казвам не смятам, че с това вземане на автомобила е правилно. По-добре да сложат някаква голяма глоба, административна, която трябва да платиш, отколкото да ти взимат. Знаеш какво стане? В един момент ще стане така, че хората ще карат Opel Corsa или Opel Astra, човек, и си друсат и си пият. Честно да ти кажа, един от най-големите нарушители са точно с такива коли. Golf 4. Golf 4, Opel Corsa, така наречената полицейска Astra. Да. Особено по по-малко населените места са точно такива масовите автомобили. Тук забелязах, че един човек не си е сложил колана. Каква кола? Мисля, че беше Ford Mondeo-то. Нищо, да е жив и здрав. По магистралата, като се прибирах, това нещо също много ме запали. Човек от 5 коли, 4 говориха по телефон. Буквално, и той даже един с пътна помощ си пишеше чат. Даже карах паралелно до него, он не си отдели погледа от телефона. Това вече е нещо, което трябва да те санкционират и то главата да бъде много сериозно, защото по магистралата ти се движиш с минимум 120 км. Даже това е минимум, с който се движат масово участниците в движението. И ти с 120 км с едната ръка държиш волана, с другата си водиш кореспонденция в някаква социална мрежа. Това е изключително опасно и за теб самия, и за всички останали участници в движението. Защото той въобще не е концентриран, той не те забеляза че ти, например, си зад него искаш да го изпревариш или нещо подобно. Да, така. И с ремарке с платформа. Той дори дърпа и... Да, погледаш BMW-то. Не, този мисля, че говори по телефона или просто така стойка с Citroen. Може би... Сега си пипа телефон. Сега се подготвя да започне разговор. Да говори по телефон.
изключително примерни шофьори има днес. Трябва да го отбележим. Събота, 12 август. Да. Честно казвам, още едни големи нарушители са шофьорите на автобуси. Да. И на всяка вид такива вече... Катаджиите не ги спират, човек. А катаджиите знаеш, че имат право да спират дори трамвай. Честно казвам, не знаеха и не съм виждал никога да спират трамвай. Ами, един приятел е катаджия и вика, един трамвай мина на червен и просто реших да го спра. И едно цяло и колко, вика, те знаят, че не ги спира. Не? Аз когато карах шофьорските изпити, курсовете, инструктора постоянно ми повтаряше едно важно нещо. Запомни, вика, трамвая винаги е с предимство. Дори когато не е с законово предимство, той винаги кара така, че да е с предимство. И винаги има едно на умното вия трамвай да се пази, защото те така наистина малко се чувстват безнаказано. Ето виж сега този колко също културно подаде си мигати човека. И за тези няколко километра, дето изминахме, само може да ги похвалим. Да. За момента нищо не е късно да хванем 3-4-5 с телефони. С телефони или някой, който е решил да сломира между автомобилите, защото обикновено на Цариградско това, ако минем тук в понеделник между 8 и 9 сутринта, ще... С мотора, ако минем покрай тях, човек, ще е лудница. Да. Всеки втори ще говори по телефон. А замислил ли сте с кого си говоря толкова рано сутринта? Ти като човек в ежедневието си, в 8 сутринта с кого можеш да говориш? Отивайки на работа, предполага се, че сега си излязъл от вкъщи. Семейството да ти липсва толкова бързо. С колеги може би не знам. Ами сигурно обсъждат, правят оперативка, пътувайки към работа. Защото обикновено в по-големите фирми, особено за понеделник специално има, например от 8 до 9 или от 9 до 10 има така наречената оперативка. Да. Бушчето говори 100%. Ето, тък му затвори. Не знам дали се видя, не знам дали успяхме да заснема. Тък му затвори телефон. Дори няма някой, който да си пише в момента по телефона, което е очудващо. То няма трафик. То няма трафика и аз го отдавам на часовия диапазон, защото сега хората след събота обикновено, ако са почивали от 2 до 4, сега са свежи, тръгнали са някъде да се разхождат. Такситата доста често Такситата мога почти да се заложа, че този таксиджия ще бъде без колан. Дали? Не, с колан. С колан. Браво. Значи му се извинявам от моя име, че го набедих. Без да е виновен. Ето, без колан. Ето, без колан, да. Този говори по телефона. Ако можеш да хванеш номера само, примерно. То вече късно, но... Да. Започнаха, значи от влизането ни в София по Цариградско. Няма логика, но на къде да карам? Наляво ли? Наляво, да, то така или иначе отпред любимите жълти павета са в ремонт. Тук намаляме, защото... Тук имаме камера. Имаме си камера за скорост, която е 50. Нашия приятел Дончо са го снимали тук с 100 и колко. Да минаех и виках, не знаех камерата. Тази камера може би е една от първите, които поставиха за скорост в София. Да, между другото. Гледай го той. Виждаш ли? Писателя. Снимай го, моля те. Снимай му номера, да видим как си пише и как забави цялото движение човек. И на хората сега ще им светне червено. Не точно за такива моменти говоря. Да, и той пак спада в графата Speedy Econt. Да, между другото. Ето тези са в момента след Speedy Econt са другите най-големи нарушители. Разносвачи на храна. Нямаше коли пред него до светофара. Всички си бяха тръгнали. Да. Може би поне едно 5-6 автомобила имаше дистанция от пред него. Да, зелено ли ни на нас? На нас ни е зелено вече, да. Ето с слушалките как стои на ръба. Да, и как се похваща в ритъма на музиката. Много гадна. Да, защото така излишно напрежение вкарва. Не знаеш във всеки един момент какво действие ще предприеме. Дали няма да изскочи пред теб. Мотор имаме. Да, ето как не трябва да се кара мотор. И отляво и отдясно. Да, виж, този това няма... даже не е колело ли кой да не знам какво, но няма нито регистрационни табели. Он си кара гол. А той си мина на червено, този си кара гол, което е абсолютно безумие да шофираш мотор без никаква екипировка. А това го знаят само хората, да са падали. Да. А този с това, което не можахме да определим какво е, това беше изключително нагла постъпка от негова страна. Без регистрационни номера на червено, от средна лента завина ляво, между колите. Той дори не можеше толкова скоростта, с която при мен можах да видя дали има и огледала изобщо за обратно виждане. Не, няма толкова беше като колело нещо. Доста ми приличаше на кросов мотора на малена версия. Да. Виж номера на Хикс петицата е 53. Като модела. Да. Даже 03, ако и 2003 година. Не, 2003 не е фейс. Тя фейслифтува ли? Ти видя ли отпред? Май фейс е. С типичната болешка за Хикс петица.
задницата прилича на натоварен КамАЗ от 90-те години. Да, 100% копче на багажника. Не работи. Не работи. Обичайните неща за модела сега. Лайсната, дръжките сигурно отвътре се отварят. От 4 врати една със сигурност не му работи. Да. Няма трафик. Сега ще минем по булевард България нагоре, а? По България, да. И стигаме до крайна точка Овча купел по този вариант. И батериите ще ни свършат. Имаме кадри за първи епизод, така че... Може би първи епизод трябваше да стоим там на Суходол, човек. Значи ние, ако бяхме останали това време, което в момента го прекараме, движейки се на Суходол, щяхме да сме заснели поне, да не кажа голяма дума, 50 нарушителя със сигурност. Чакай да са ни свършили видеорегистратори. 100%, но аз искам да запазим и да стане едно весело предаване. И хора, които искат да ни помагат, може да се включат, да ми пишат някъде, за да може да се свържат с мен, да идват, примерно, да заставаме на такива булеварди. Хора, които имат някакви идеи къде може да заставаме, какво да снимаме, къде най-често нарушават шофьорите. Ето виж дамата как води видеоразговор в момента с дъщеря си най-вероятно. На лайф са. Нищо не пречи да си вземе една стойка, да си пусне телефона, да си снима. И да продължи да си води комуникация, нали? Остави си телефона, между Остави другото. си, да. Евала. Браво! Браво! Получава нашата похвала. Да. Но въпреки това и отне доста време. Виж каква дистанция пази от предната кола. Пак... Да, има малко. Много дават зорове, човек. Много те тук обикновено развиват скорост от 100 нагоре се движат. А колко е позволеното? Тук е 70 км. На булевард България се намираме, таксиджията колан или не? Ще има ли? Разбира се, за че какво няма. Е колан? За какво му е колан? Той човек изкара от бакшиши, може да си позволи да си плаща актовете. А ти като се качиш в таксито, трябва ли да имаш колан? По принцип трябва да имаш колан. То е за твоята безопасност в крайна сметка, ако се замислиш. То и за пътниците, които се возят отзад, дори в личният ти автомобил, като возиш някой отзад по закон, той трябва да бъде с колан. Да. Санкцията е 50 лева за пътник без колан. Те няма как да му отнемат точки, но това важи и за отпред да са отдясно и за задните седалки. Друг е въпрос, че на задните седалки изобщо не се спазва стрикно това от никого. Този си чаташе на телефона. Таксиджията ще има ли колан или не? Да се заложим, че няма да има и той е изключително нагъл на телефона, на зелено. Няма колан, трето такси, без колан и с телефон. Този много ето един агресивен. Да. Но този караше, между другото, на Цариградско завихме двамата наляво паралелно с колани, с всичко беше, да. С всичко. Този Голф 100% по телефон, 100%. Бавно кара, 100%. Не. А, не. Няма телефон. Може би търси някъде, където да отбие. Не, може би там две колчета се бяха кръстосали, така и той си помисли, че е тринога сигурно. Да, може и това да бъде. Но продължава да кара с някаква... Да, не знам защо. Много странно. Или е платил току-що глава за скорост. Не, как ти казах, сега вече даде си мигат, че ще завива някъде. И къде ще завива? То най-възможното, първото възможно е тук. Какво бе, приятеля, иска нещо да ни го кажем? Кой? Този с Голфа има някакви претенции. Не знам. Тези се обичат до нас. Така ли? Да, и той си чати на телефона, целуваха се до сега. Буса ни малко прилича на Наталия Симеонова Буса, да, но все пак... море от любов. Да. Този с таксито, дето си говориш по телефони е без колан и да дори вечеря или следобедна закуска или в момента има, не знам. И нагло поведение има. Изключително нагло поведение има, да. Да. Стигам от толкова. Внимание. Да, прекалено даже много внимание му отделихме. Чай да пуснем наглите и бързи. Много бързо това. Нещо забелязвам една тенденция, че този, който имаше някакви претенции, беше с Volkswagen. Да. Сега и този... Така, и този е с Volkswagen. Да, и първия, който ни изпревари на околовръстното да е по посока Драгалевци, беше пък с Ауди, пак от два групата. Това е, защото знаят какъв фен на Вакси и за това. Да. Запомнили са Буса. Това ли са влюбените? Да. Това е ето, ти Хайлукса реши, че трябва да се намести пред теб. И аз реших да се наместя и аз.
Тук нали знаеш, че трябва да ходим наляво. Така ли? Да. Нищо. Ще завием наляво тогава. Не знаех. Няма, двете ленти вече ги направиха за ляв завой. То затова тази дамата с Hilux така в последния момент се намърда пред нас. Нищо, здраве да сме. Нищо, може да преминем сега по Черни връх и да скачим на околовръстното. Добре. Въпреки, че нямаме батерия на лудно, колкото имаме. Защото те тук, като преминеш, няма други много опции, честно казвам. Иначе трябва да направим, той обратен завой няма право тук да направим. Ето виж, въпреки, че не бяхме за наляво, пак даваме добър пример. Остана си в лентата търпеливо, ще се изчакаш и... Какво да правя? Ами не, има някой, който би продължил на право от лентата за наляво и... Дори да не снимахме клип, пак нямаше да го направим, между другото. Но ще е тъпо да снимаме клип и да го направя. То като цяло, нали знаеш, всичко е менталитет. Ние ако бяхме на такива, които не спазваме правилата, със сигурност нямаше такива неща да ни правят впечатление, нямаше да стигнем до такива клипове. Да. Друго, което много често се нарушава, но пък днес не сме заснели нито на такова нарушение, е шофирането в бус лента. Да, но днеска не сме карали много. Да, не сме карали и то няма. Това се обикновено се случва, когато има трафик на булевард България, особено вечер посока центъра, поне на минута по 7-8 човека минават в бус. При положение, че санкцията за шофиране в бус лентата е доста висока, а има камери на всички, навсякъде където има бус ленти, има камери. Да, но доколкото знам, още май не работят. Работят, доста даже активно работят. Аз затова даже се очудвам как явно може би повечето, които правят тези нарушения с някакви фирмени коли. Да видим, някой ще изкуши ли да ни изпревари на жълто. Няма такива. И са само аудита. Скри камерата, не го снимай. Тук си го снимаме много добре. Снимай си го, че няма колан. Няма ли? Няма. Чай да видим. Не мога да въртя. Той в момента ни вижда, че го снимаме. Той ни свади. Той ли телефон ли държи в ръката в момента? Не. Гледа си светофара дали ще свети. Съсредоточение. Там между другото на следващия светофар също лявата лента е само за... Да, знам. Това ще мина пред него. Хубавото е, че до тук момента не заснехме нито едно нарушение на червен светофар. Защото мен лично... Ами точно преди да пуснем камерата имаше такъв случай. Да. Направи ми впечатление вчера, ти казах аз по телефона преди да снимаме. Един с кабрио, Mitsubishi Colt ли не знам какво е. Първо говореше по телефона, второ през цялото време си чатеше на телефона и престрои се там в една лента и мина на червено, човек. Няма и 10 минути, разбираш. За 10 минути извърши 10 нарушения. Да, и това е наглост, според мен. То най-жалкото е, че има много от шофьорите, които имат едно такова чувство за безнаказаност, което е много страшно. Защо този с пътната помощ няма колан? Номера му е невидим. Да. Но иначе пък е пуснал сигналните буркани, че е натоварен. Да, това е правилно. Правилно е. А за Сота G-те какво ще кажеш? Сота G с колан не съм виждал до сега. Те имат оправдание, че трябва спешно да слизат. Един без фарове. Да. Лошото е, че ако минем, ако сложим камерата от лявата страна, ние трябва да караме в дясната лента и реално няма да се вижда баш шофьора какво прави. Да. И обикновено той ще ни изправява с някаква висока скорост и нищо не може да... Да. Ето, вижте само пешеходната на колко метра от тази жена е. Тя си пуши цигари и продължава през... няма и 20 метра. Да, както има много... Ето... Майката не си държи детенцето. Има изключително разсеяни пешеходци и такива, които... Да. Може да са пияни, всякакви може да се трябва да внимават. Много трябва да се внимава, особено в града, особено сега в летния сезон, дето много дечица има ваканция, карат колелета, тротинетки. Да. Кой квартал сме тук? Иван Вазов? Те в мотописта се водеше преди години, сега не знам на какво точно го прекръстиха, близо на светофара. Вече започва Южния парк. Преди години беше Емил Марков, мотописта. Емил Марков, да. Така. Това беше интересно. Какво? Видя ли патрулката къде
Не. Къде е паркирана между паркиралите коли. Сигурно дебни за телефон. Не знам дали дебна за телефона, но подозирам, че в момента пишеше някакъв вид фиш или акт или нещо като... Така ли? Да, на паркирала кола. В смисъл, една дама с една А-класа. Ага. Ето тук изпуснахме още един нарушител. Премина преди пешеходците. Премина преди пешеходците, отнемем предимството. Да. Нищо. Тук сега, когато направим десния завой на мола, също е една отсечка, на която доста нарушения се наблюдават. Неправилно паркиране, пешеходци пресичат от всякъде и скачат. Тук 2 ленти ли е или една? 2 ленти са. Това, че няма маркировка. А защо няма? Ами, добър въпрос. Да отправим запитване към Столична община. И тук вече става една лента. По принцип, ако погледнеш, дори трябва да има и банкет и това, което го виждаш цялото образо тук, мантинелите. Ето има полицай тук, Да, което е вала. Да не са същите като... Не са. Моите бяха с Шкода. Тази си запали току-що цигара. Този пие вода. Определено са се активизирали последно. Не, нека. Тук надясно ли да минем или направо? Надясно по-добре. За да може да попаднем в тази отсечката, където ти казвам, че обикновено стават интересни неща. Завиване надясно без мигач, той човека. Той не е от България. Не е от България. Простено му е. Да. Прави надвойно непрекъснато. Тук наляво сме, нали? Наляво, да. Ние сме с предимство. Ние сме с предимство. Хубаво е да и другите участници да го знаят. Този от хепито е пример за това как не трябва да се преминава през пешеходна пътека, когато караш колело. Аз се напрегнах малко. Този без колан беше само вито. А затова ти казах, че тук е такава отсечка, която задължително има. Виж колко има неправилно паркирали автомобила. Да. Ето сега ще пресекат. Ето този даде предимство. Браво. Браво и на пешеходците. Да, че се огледаха. Че се огледаха, прецениха, че е безопасно да пресекат. И тук като минаваш, трябва да си наведеш, защото не става иначе. Абсолютно. Без колан, с тъмни стъкла. Ние сме надясно тук, нали? Че е надясно, да. Ето този сега тип той изключително... е без колан. Без колан е. Да, и сигурно е пиян човек. Изключително адекватно поведение има. Да. Аз затова исках, държах много да преминем от тук, защото това е едно кръстовище, на което няма как да... И си кара без колан. Кара си без колан, въобще не ни отрази, че ние сме с предимство при тази манера. Таксиджията без колан. Да, и може да се каже полугол. Да. А забелязваш ли, че голяма степен, ето сега повечето от нарушителите са така доста напреднала възраст. Възраст, да. Което се предполага, че трябва да имат опит голям и не би трябвало... Книжките да им трябват. Да им трябват книжките, а и те трябва да дават пример. Защото нали, този човек вече има на тая възраст, се предполага, че има деца. И то деца, които шофират. А като му е такъв пример, как утре този човек да пътя да не прави глупости? Пуснахме само този наглият нарушител. Човека с слушалки, браво. Да, браво. Слушалки, колан. Тук кога са го направили така? Някъде може би преди месец и половина. Ага. Общо взето, когато направиха на Сливница, там където стана инцидента, тогава го направиха и тук. Че това е вечер една от най-скоростните отсечки в София. Нали? Да. Ако дойдем да направим видео около между 23 и полунощ, тук ще е лудница. Със сигурност ще се нагледаме на доста скъпи автомобили с доста висока скорост, движейки се. Но трябва да отбележим, че може би над 70% днес бяха стрикните, което е похвално все пак. Тази май ни снимаше нас. Опа! За малко да направим нарушение ние. Те не бяха ли където се обичат? Не, те бяха от София област. Тези са от София град. Да. Но интересно, цвета на колата беше и модела абсолютно същия. Да, и двойката. И двойката, да. Така, минаваме от лявата страна в бързата лента. Да, вече трафика е малко по-интензивен, така че... Да. Само да ми една бърза Astra GCI, който е млад шофьор и вози майка си. Или приятелката му, няма значение. Volkswagen Polo. Оп, на телефончето, няма проблем, добре. Ето за това говорим, ето ти сега дистанцията между него и другите автомобили в трафика. Да. Ето това е предпоставка за задръстване. И си зареждаш телефона, да. Той си зарежда телефон и докато си го зарежда, си чати с някой или си проверява онлайн залозите. Няма значение какво прави, важното е, че не трябва да го прави докато шофира. Peugeot карам с 90
И той ме изпреварва човек, гледай. Да, и виж, че няма никакви светлини отзад. Да. Работещи. Няма габарити, няма нищо. Ето ги, обаче виж как намали предвидливо. Кой? Този Той с ли? Peugeot, Да. защото се притесни от Камерата. Какво става, Лелке? Ало, тя е с Охо, любимите ни номера. червени номера, да. Има ли колан поне? Има, да. Добре. Има колан. Не я снимай. Не, аз нямам да снимам. Тя е примерен шофьор. Да. Дори сега, когато даде мигач за престрояване, се огледа в огледалото. Ето един кандидат за нашия. Говореше по телефона, яко. Дай да го изчакаме да видим какво толкова не намали. Те като видят камерата, между другото. Да, много ги стресираме с GoPro-то. Да. Я да видим този с дистанцията. Нещо си прави. А то е момиченце. Нищо не прави. Наслаждава се на автомобила. Ето ти класически пичага. И продължава да си говори по телефона и продължава. Може би води доста важен разговор. Сигурно, човек. И отново забележи каква е дистанцията между него и останалите участници в движението. Да. Като си дадат толкова напред седалката, не мога да преценя дали сега са с колани или са без колани в курсата. Бабата, която чете книга, е с колан. Да. Но И дядото би трябвало да е с колан. На тая възраст срамота да... То не е дядо, чичка си е по-скоро. Искаш ли за край да застанем на Суходол за още 10 минути? Да раздадем 10 на регистратора. Не знам да раздадем ли. Аз по-скоро да оставим за някой делничен ден малко. Да. Значи в делничен ден отидем ли там между 5 и 6, ще ни свършат много бързо. Да. Трябва да поръчам още. Със сигурност. И на другото място, което е тук на Горна баня. Преди светофара с Овчи купък също, не на Горна баня. Новен Вито. Там другите бързаци, които обичат да минават цялото околовръстно. Да. Минавайки от през Новен Вито, точно изпестяваш 3 минути на целия трафик, защото ти излизаш отново в задръстването, което продължава напред. Да. Другото, което ми направи впечатление, забелязали, че до сега всичките, понеже има един такъв спор, мъжете, жените, кои са по-добрите шофьори и по-стрикните, до сега не заснехме нито една жена в нарушение. Тази, който с полото? С полото, това беше мъж сега. Мъж ли беше? Мъж беше, не го видях, защото... Мъж беше. Да. Нито една жена до сега не сме хванали в нарушение. Да похваляме и дамите, защото те са подценявани понякога, но са доста по-стрикни. Да не говорим, че ядат, гримират се, говорят по телефона. Някой път. Просто не сме засякали такива хора в момента. Да, прав си и ти, че има доста суетни дами. Днеска е много слаб ден и аз се радвам, че избрахме такъв ден, за да може да направим сравнение в събота и да направим сравнение примерно понеделник или вторник. Да, в работен ден. Да. Дайте ми идея за начин на заснемане, дайте ми идея колко дълги да бъдат видеята, дайте ми идея къде да снимаме. Въобщо взето, където каквото имате като идеи, ето този човек кара с кучето, което е пълна грешка, човек. Пълна грешка. Това куче може да му отиде в педала, да падне в краката му, или да му бутне ръката, или той да се опита да падне и да се опита да го хване и край. Нали сещаш какво ще стане? Може да предизвика страхотно ПТП от някакво... Защо сега е нужно да се вози това куче в скута му? Това е... Има си клетки, където може да се возят или примерно да стои отзад, но не. Това дори е по-лошо от тези, които си пишат по телефона. Да. Но този моторист е наистина за пример. Да. Виж колко внимателно шофира със скоростта на трафика през цялото време. Да, и си стои в лентата, не се бута между колите. Да. Едва. Просто похвално. Какво ни направи впечатление? Хората с такситата правят яко нарушение. Абсолютно. Без колан, говори по телефона и след обедната му закуска си извършва в колата. Да. Този човек събира пари за мотор, като видях как го заглежда. Какво гледаш, бе, приятел? Интересно, ма. Къде да се гледа, трябваше да му кажем. Знаеш как се стресна? Видя ли го как гледа? Да, беше доста стресиран. Ето сега вече, виж, час по-късно в обратната посока, която се движи, доста по-активно е движението вече. Добре, днеска събота. Няма много трафик в Суходол. Аз разбирам да има задръстване, да минават през забранената. То няма задръстване. То няма, но те имат едно нещо, което се нарича вреден навик.
Ти като си свикнал да минаваш 20 години по този начин и продължаваш да минаваш. И най-лошото е, че ти 20 години минаваш по този начин и никой не те наказва по никакъв начин. Да. Ало, това нещо искам да го заснемем. Каквото? Тази дама... Да, и сега ще дам газ. Това Да просто е... Кара с гръмнал аербек. Виждаш ли го или? Още не го виждам. Тя пък си сложи ръката и се затвори. затвори и се покри. Нарочно ли ви си сложи ръка? Да, тя виж, че е просто тотално, но мисля, че гръмял аербек кара. На първия кадър се вижда много ясно, че успях да го хвана. Тук изпуснахме едно нарушение пак. Да, за да забраня. То между другото не е нарушение. Няма знак. Няма знак, но той влиза в насрещното на бензиностанцията, поне така и така, като ще влиза да влезе от страната на влизане. От входа, не през изход. Да, но е спорно. Спорно е, да, защото дори маркировката е прекъсната, останалата от нея, когато можеш да разчиташ. Да. Ма не знаем дали защото е изтрита маркировката или просто да вече могат да карат спокойно, нали? Ето, спирайки GoPro-то, видя мотора как изпреварва. Да. Двойно непрекъсната, забележи. И има кола отсреща. Има кола отсреща, да. Между другото, почнаха да имат там на Суходол полицаи и пак има нарушители. Да, защото те може би се появяват веднъж седмично за не повече от час или два и те обикновено застават на обяд там. То на обяд няма никаква логика, защото световедите има катастрофи и те ходят по катастрофите, човек. Да, тази дама с този гръмнал аербек, това за пръв път виждам някой да шофира по този начин. Това е наказуемо, нали? В смисъл, те могат да спрат колата от движение, според мен. Честно казано, не знам дали може да поднесеш на някаква санкция, защото това е конструктивна интервенция по автомобила, но вътре в автомобила. Колкото е вътре. Аз веднъж с една кола не бях изложил корите отвътре и не ме пуснаха в кат да мина. При преминаване, да, би трябвало да не можеш. Тая кола не е годна за шофиране. В този вид, нали се сещаш при евентуален... А този сега какво прави? Сигурно най-вероятно си пише по телефона. Не знам кой наляво надясно. Кой наляво надясно, нещо не се движи правилно. Каква е причината, не знам. Аз може би като снимаме за този епизод, просто ще слагам друга карта в това, за да може да си използвам кадрите и от регистратора, да, защото те дори в един момент гледната точка е по-добра, отколкото... Да. Ето 130 км стана. Сега като направим да се завъртим и спрем на... Сега реално и аз ако мина оттам, ама аз няма да премина знак. Ако спреш веднага, да, но има да ще извършиш друго нарушение. Какво? Има непрекъсната линия, която те също пренебрегват. Ето може да наблегнеш, виж, нямаш право тук по никакъв начин да... Дори и тук, където казват някой, че сега трябва да... Ето за бензиностанцията, виж как има. Той има право, точно така. Но тук може да завие за Лукойл и да продължи да влезе да зареди. Надясно не може. Няма знак после надясно. Има знак стоп, който ти сигнализира, че може да продължиш само направо движението си или наляво. Да. Може да го заснеме даже сега, като спрем да... Значи това, който му подарих видеорегистратор, той реално си направи... Той си направи нарушение, може би от незнание, че ако продължи малко по-напред, където му е разрешено вече, то дори трябва да се отбележи факта, че когато си заредил в Лукойл и тръгнеш да излизаш от бензиностанцията, ти имаш право да караш само направо от нея. Нямаш право да направиш ляв завой на излизане от Лукойл, което също е малко неприятно. Ето той дори знака се вижда. Да. Ето сега точно ние ще преминем и през двата знака. Този, който ти говоря първи, ето тук, с знак стоп. Само наляво и направо. Наляво и направо. На излизане от тук, кой имаш знак стоп и имаш право да отидеш само надясно. Да. Което какво означава, че с живущ някой като мен, ако си зареда колата в Суходол, трябва да отида в Овче купел да обърна, за да спазвам всички правила за движение. Сега малко се чувствам като полицай. При положение, че днес ти написаха 2 акта, човек. Да, 2 акта, но сега се чувствам точно като полицай. На сянка съм, в колата съм и дем на нарушителя. А виж, ние сме стояли минутка. Няма минута, Няма минута. Ето гледай. Трети. Той просто... Няма минута. Това, което коментирахме с теб, в момента няма никакъв трафик, за да го правят това нещо. Да. Нито има задръстване. Виж, че минават преспокойно се движат колите. Да се обзаложим до 10 минути. За 10 минути смея да кажа, че ще хванем поне 5.
Линейката е без колан, но защо му е колан? Интересно е да заснем и от тези, които преминават от тук, дали пък голяма част от хората просто не са заблудени и искайки да заредят в Лукойл и извършват нарушения. Не вярвам. Мина 1 минута долу-горе. 40 секунди дори. Ето ти е пример отново. Говори по телефона. Говори по телефона. Ето този човек преди малко направи нарушението с хикс петицата. Него му е интересно сега. Има лесно запомнящ се номер. Да. Но виж, сега може да го похвалим. Изчаква културно, възпитано, сигнализира, че ще се включва в движението. И си тръгва. Ето той е пример за тези, които живеят в заблуда. Той влезе да зареди и напусна. Да. И сега ние от тук трябва да отидем до Овче купа, не преди Овче купа. Ами наляво трябва да завие и после да направи обратен там. Реално погледнато единия вариант е да завиеме за Горна баня и някъде там да направим обратен завой. И другия вариант е срещу бензиностанцията, наляво. Срещу да, там където е спирката на 111 пред Топливо също може да направим, да завием наляво и да се завъртим наобратно. Което като се замислиш като разстояние някъде около 200-300 метра, 500 са, не са чак толкова много, за да... Не мисля, че има някой, който живее в квартала и зарежда на Лукойл и отива да прави там. Да. Аз лично не използвам тази бензиностанция, само в крайен вариант. И затова не ми се налага да правя подобни нарушения. Този Мерцедес ще приключи скоро. Този Мерцедес ще приключи много скоро. Оп. Видяни. И какво правим сега? Даваме пример къде той не трябва... Той е 2.6. Не, този е 2.4, така наречения мотор на Мерцедес. Не е V6? V6 е? Ама 2.4. Да. Най-проблемният бензинов мотор може да се каже, че е това. Свещите му са 220 ла. Но този работи като много добре работеща 124-ка 300 дизел. И виж колко време изчака. Изчака, но сега представи си както изчаква и в един момент реши да изкочи и някой моторист преминава в същото време. Какъв ще бъде ефект? Той няма избор да не чака. Изобщо не върви. Обаче виж, телефона ми се вижда, човек. Той вижда, че го снимаме. Но той въобще не се притеснява това, което... Какво правиш сега реклама на Бардала? Кажи, че Алпин е най-доброто масло. Безспорно. Човека говори по телефона. Говори, май беше без колан. Без колан, каброто му е доста чаровно, но... Да. Това не му дава право да говори по телефона и да кара без колан. Без колан тази женичка. Аз точно ги похвалих. Ма не, имахме нарушител вече. Вече имахме, да. Вече са минали 4 минути и няма нарушение срещу само знак. Един, на знака няма. На знака все още няма. То няма голям трафик, между другото. То няма никакъв трафик, аз дори се изумявам на тези, които минават от тук. Да. Защото не е ли по-удобно, човек? Тук има дупки, тук някой може да обръща, тук има легнали полицаи, на околовръстното няма. Ами, факт е. Не знам, каква е логика. Той ще засечеш ли автобуса? Не. Искаше му се, но... Искаше му се, да. Но в последния момент да размисли. Да. Имаме още 4 минути и приключваме. Таксиджията, само да видим коланче. Не. Няма коланче, разбира се. Не знам дали се вижда, няма да се вижда 100% на камерата, но няма колан. Поредният таксиджия без колан. Да. Не знам, 4-ти или 5-ти стана за деня. Ето го този там, сега не знам дали го засне, който влезе. Да. Там има знак стоп. Той въобще, първо, че не спря на знака стоп едно, второ, че ако няма как да се види на камерата, но той изобщо не гледаше на другата страна, че може някой да идва оттам. Пътната помощ. Това е този, дето... Оня ли? Да. Още е без колан. Още е без колан. Да. А и сега вече не трябва да кара с включени буркани. Точно това така, е забранено. Да. Малко поправи камерата да е права. Е така. Чакаме още 3 минути, 4. Колко станаха? 4 минути имаме. 4 минути. Излизам отвънка, правя си края и приключваме с този епизод. Са много тъмни всичките стъкла. Много тъмни стъкла. Нищо не се вижда. Абсолютно нищо не се вижда. Кило 8 се вижда? Да. 5 дизел се вижда. Кой го управлява? Не знам. Сам ли е човека? Цялото семейство ли са вътре? Само той си знае. Може само да гадаем. Това нещо. Видя ли товара на тази кола? Да. Сега видим мацката с хендсфри, с коланче. Браво. Да, браво и в момента набирайки по телефона, но пак ето, концентриране сравнително. Точно. Пуснат мигач има, изчака да премине трафика и тръгна. Един без фара идва отдолу. Да. Това е една дама. Без мигач, разбира се включи. Доста така, пръв поглед агресивна стойка беше взела в автомобила. Венци, нашия приятел. 9-4. 4-4. Климатика Да. Аз го запомних. Този кара само на габарити или на 30%. Но кара без колан. Включва се без мигач. Без мигач. Обичайните неща. Да. Сега тук да стои един полицай
и е там долу да ги спира човек. Да. По едни станции, разбираш? Говори по телефона, бам, е там долу да го спира. Говори по телефона, бам. Още един. Чуваче на 124. Всичко много хубаво, само цвета е ужасен. Да. Ето една микра едноочка. С изгорял фар. Тя сега ще спре на бензиностанцията да смени кружката, предполагам. Да. Това и се върти в главата. Тази дама говори по телефона. Говори по телефона и въобще не знам къде се намира. Този говориш по телефона с хубавата Шкода. Тази дама си гледа в телефона. Даже и не погледна към пътя. Изобщо. Сега, ако някой е решил да завие законно за Лукойла, после ще се чудим как стана тук на тая права отсечка без никакъв трафик. Верижна катастрофа. Не говори. Браво. Слаба работа, суходолци. За 10, може да ги похвалим, 10 минути близо не са извършили едно нарушение срещу знака. Не, че за тези 10 минути заснехме много други нарушения. Да. Без фарове, без колан, говорейки по телефона. Аре, даваме още една минута. Бонус тайм. А тук, между другото, са ставали, но не от 10-15 много тежки катастрофи, но точно на това място. И 7-8 от участниците в тези катастрофи са от квартала. Имаше 2-3, буквално колите бяха тотал щета. Защото много често тези, които се включват от околовръстното в локалното, изобщо не предполагат, че тук от Лукойла някой излиза. И те въобще не очакват, че може да излезе ненадейно. Той гледа напред в локалното, че няма коли и си мисли, че може да влезе. Те сега, понеже няма и много движение, но... Автобуса без колан. Това не е новина. Какво викаш, понеже няма много движение и... Няма много движение и завиват. Ето този трябва да го похвалим. Виж сега какво направи човека. Как се... Даде пример, макар че не спря на знак стоп, но даде пример как... И се огледа между другото. Огледа се, да. Ето сега ще мине една много хубава кола, много добро състояние. Забележи само номера, искам да видиш. Тази ли? Да, какво пише на него. Човека е музикант. Така ли? Да, диджей, ако имаш нужда. Какъв мигаш надясно, да? Той е малко... Защо надясно мигаш, да бе? Лош навик. Той си... Притесни се човека сега. Ето един бояджи от квартала, който трябва да го... С Пежото, да го похвалим, че той живее точно на 2 преки тук от локалната, но въпреки това спазва правилата. Браво. Ето го този, дето не уважи знак стоп. И кара без колан. Той виж само, той кара хикс петица сега. Да, и 39. Този направи нарушение там. Да. С това. Ето дамата не успях да опознае. Ето тя си говори. Пуши си вейпче. Микрата, да не говорим състоянието. Микрата в окаяно състояние, отзаде никакви светлини, отпред един фар свети. Да. Ето го, симпатягата. Без колан. И влезе сигурно с колко? С такава скорост този влезе поне с 50, да не каже... 40-50, да. Тази микросъстоянието няма коментираме. Малко нали, така корозията. Не знам. Това беше първият епизод за нередност на пътя. Надявам се да ви е харесал. То стана като подкаст в колата, но броим колко нарушителя ще хванем за определено време. Мисля, че снимахме около час и 20 минути. Монтажиста на видеоклипа ще измери колко нарушители сме хванали, колко нарушители сме заснели. Очаквайте ни следващия път да разподарим видеорегистраторите. 40 броя един подарихме, така че остават още 39. Надявам се да не сте един от тях. Айде, чао!